Здравейте и добре дошли в днешния влог, който отново започва от колата. Стана традицията я моите влогове да започват много автомобилно. Обаче, не знам, от тук се сещам да снимам, от тук се сещам да ги започна. Та така, аз съм си в колата и отивам на фризьор, защото е време за боя, време за малко, още малко пострижка, ще вземем цветите, още малко едни връхчета, така да стане още по-късичка, не е осезаемо, но все пак да се уплътни още малко. Трябваше да бъде по план на фризьор утре, но утре ще гостувам в предаването на кафе при Гала, както вече ви казах, така че днес с цвети сменихме, че са за боя, да бъде за днес. И така, в днешния влог, надявам се, че ви бъде интересен. Ще се приготвите с мен, ще ви покажа тоалета, който съм си избрала, който страшно много ми харесва. Надявам се да хареса и на вас. Имам леки колебания, дали да бъде с колан или без. Ще ви покажа, ще преценим заедно. И след това, утре отиваме заедно към студиото на Гала, където ще гостувам. И страшно много се вълнувам. Надявам се всичко да мине гладко, надявам се да се представя добре. И така, да, притеснявам се малко, но съм сигурна, че всичко ще е супер, така че сега отиваме при Цвети, за да направи от ето тези прораснали корени, да направи един хубав, нов и свеж цвят. А това е на Цвети кученцето, шенелце, което толкова много се радва. Здравей! Ох, дисичка, ева тук, ева шенелце. Ама ти се радваш да ме видиш всеки път, малка мишка сладка, много сладичка, много мишлико сладко котренце. Супер голямо сладурче, винаги е с прическа, винаги е чистичко, вижте как е постригана. Ах, голяма сладорада. Ето ме, приключих.
Много добре, супер доволна съм. Цвети ми се постара този път още повече, отколкото ми се старае обикновено. Много съм доволна и много й благодаря. Тя винаги знае какво прави. Аз затова ходя при нея, но нещата се получиха супер. Готова съм. Здравейте и добро утро. Часът е много рано, 7:07. Аз съм станала доста по-рано, между другото. Си пия кафе, все още минах през банята, оправих се, пия кафе и след малко отивам да се приготвя за участието ми в на кафе днес. Ще видя какъв грим ще си направя, не съм решила. Говоря тихичко, защото всички горе спят. Все пак да не ги събудя мъжа ми и сина ми. Не е дошъл всички да стават толкова рано, колкото ставам и аз. Много се вълнувам и малечко се притеснявам, но всичко ще бъде супер, сигурна съм. Отивам да се приготвя, да видя какъв туалет съм си избрала. Една рокля, която много ми хареса. И грима, който ще си направя днес. Хайде! Здравейте отново! Ох, аз съм готова. Току-що пристигнах. Паркирала съм. И я да видим тук дали ще е по-добре. А, май така вече е по-добре да си говорим. Стигнах сравнително бързо, но аз никога не закъснявам. Имам желязно правило. В момента съм точно на секундата. В колкото часа сме се разбрали, аз съм точно на секундата. Обикновено дори подранявам, защото никога не обичам да закъснявам. Това си ми е принцип от 100 години. Просто няма случай, откакто се помня, никога не съм закъснявала, страшно много мразя да закъснявам, винаги предпочитам да отида по-рано, но не и да закъснея, просто за мен това е пълен абсурд. Та, така в момента съм точно, след мъничко влизам и ето ми туалета, след малко ще ми го видите в цялата му хубост и прелест, много е така красив, много е женствен, ако преди години някой беше казал, че ще харесам, ще облека такава рокля, ще да му си смея в лицето, само че на мен много ми хареса сега тази рокля. Надявам се да ви хареса и на вас. Направила съм грима си, който, както виждате, е съвсем семпъл. Все пак предаването е сутрешно. Съвсем семпъл. Косата ми също е така абсолютно нормална, каквато си е. Звъни ми телефона. Момент. Започваме след малко. В момента гост е Гери Никол, която ще видите отзад. Ох, много се вълнувам. Ох, вълнувам. Да, но тук студиото, атмосферата е страхотна. Показва се, че съм работила с няколко човека от екипа. Видяхме се, зарадвахме се страшно много едни на други. И защо много хубави спомени. Върнах се назад годините, когато работех в телевизията. 50 секунди! 50 секунди до Гери Никол, така че очаквайте и моето участие след малко.
Аз съм заедно с влогъра Галя Симеонова. Здравей, добре дошла, Галя. Ти си тук като представител на корейската козметика за коса Дори, за да си поговорим за това как да се грижим за косите си, особено в това време. Обикновено преходните сезони са проблем и за кожата, и за косата. Така. Вече мина преходния сезон, но топлината, лятното време също изискват по-особена грижа. Точно така. Кажи сега, какво да правим в това време с косите си? Разбира се, че трябва да се грижим повече, защото все пак ние досега сме прекарвали повече време вкъщи. Зимата на студено не е виждало толкова много слънцето, докато сега идва летния сезон. Много дами си мислят, че трябва да сложим слънцезащита, например, на косите си само когато сме на плажа. Но това всъщност не е така, защото както се грижим за кожите си и слагаме слънцезащитен фактор, така е редно да предпазим и косите си, така че по-малко термична обработка, по-малко преси, по-малко сешоари и грижа за косата, разбира се. А и замърсение, въздух, всичко, непрекъснато сме мръсната градска среда, навън. Мръсната градска среда, антиоксидантите, свободните радикали, всичко това, което е около нас. Топлината със сигурност изсушава допълнително. Абсолютно е така. Точно така е, да. И най-вече слънцето, което е наш много голям приятел, но когато става въпрос за грижата за кожата и за косата, ни е много сериозен враг. А и коси като нашите, които са минали термична обработка или пък се поддържат по такъв начин, с преси, сешоари, съвсем пък искат специално. Особено пък при нашите бладисаните коси, значи жените, които имат бладисани коси, едно е косата да не е бладисвана, друго е да е третирана, при теб е ежедневно, се ежедневно. Така че тогава е много важно да полагаме повече хидратация, да полагаме повече грижи, повече хидратация и наистина всички тези уреди за топлинна обработка, термична, да ги сведем до минимум, да ги използваме толкова. Доколкото знам, ще се оставим в ръцете на природата с едни източни вълшебни растения, така ли е? Да, точно така. Много е важно да знаем, че има изключително много билки. Природата е наш изключително голям помощник, само може да ни даде и да ни направи не само по-красиви, по-здрави, така че да, ще си говорим за билки, които помагат. Ами да започваме. Разбира се. Много е интересно, защото много хора си мислят, че трябва да ухаят невероятно, например, нашите шампуани, нашите балсами, да имат някакъв невероятен аромат. Не винаги ароматът, видът, цветът са нещо, което определя и което е важно. Например, при корейската козметика, там се залага изключително и само на билките. Ето ти може, ако искаш да помиришеш, например, корейски шампуан. Не е силно. Ароматно. Той не мирише толкова силно и силно парфюмирано, както ние сме свикнали при европейските и американските марки, които са на пазара и ни заливат. Тук ароматът е малко по-странен, но тук мирише на билки. На какво ти мирише? Усещаш ли червения женшен? Ми нещо, не знам как мирише точно, но... Червения женшен има изключително така силен и специфичен аромат и по този начин ухаят всички тези шампуани, балсами, цялата козметика за коса, която наистина изключително много подхранва и стимулира растежа, предотвратява косопада и да третира и се бори с някои наистина много сериозни проблеми. Разбира се, освен ако косопада, например, не е причинено следствие на някакъв хормонален дисбаланс или нещо по-сериозно, което си иска... здравни проблеми. Точно така, да. Когато говорим за една по-лека форма на косопад, ние спокойно можем да се доверим и на корейската козметика. На червения женшен. Червения женшен, той се нарича билката на живота. Това е един изключително, една изключително ценена фистока билка, която... Тя има една форма на човешко тяло, точно малко така, самия корен. Точно така, на човешко тяло има. И знаеш ли кое е най-интересното, че тази билка преди да се изсуши, преди да претърпи, да ферментира, тя 6 години расте самият корен. На коренът му трябва 6 години в земята. Така ли? Точно така, да, за да събере всички тези витамини, минерали, микроелементи, супер богат на фосфор, на манган, на желязо, но трябва 6 години. Вади се, обработва се, ферментира и след това на земята и трябват на земята, от която е събран, и трябват около 4 години, за да може отново да дойде следващата реколта и да... Тя да е наситена с тези полезни вещества, които ще влязат в корена, точно така ли? Точно така, защото той много изтощава почвата, така че червения женшен е много така, много обичан на билка и... Аз разбрах, че освен за червения женшен, за другите, които ще ни разкажеш растения,
изключително специални са всички. Присъстват в една книга, която е нещо като библия на медицината там, източната точно медицина. Точно така, да. Книгата се казва Донга и Богам. Ако я произнасям правилно, моля да ме извините. Не съм сигурна дали се казва точно по този начин. Двамата корейци, които ни гледат, могат да направят някакви корекции в момента, но не се притеснявай. Тази книга, тя е част от списъка на Световното културно богатство на ЮНЕСКО. Това е книга, която пази тайните на изтока и на източната медицина. Много е интересно, защото днешната корейска козметика, например, в нея са преплетени както рецепти от тази книга, Донга и Богам, която пази тайните на изтока, така и съвременни технологии и разработки от Корея. Произлизат едни от най-сериозните разработки в биоиндустрията като цяло. За тази книга тя е част от световното културно наследство, от книгата от ЮНЕСКО. Така че това е един изключително голяма реликва. Използва се в корейската медицина, в акупунктурата, в козметиката. Да. Много места има приложение, така че... Те наистина се доверяват, освен модерните неща, разбира се, които идват оттам, свързани с разкрасяването, те се доверяват много и на традициите много си. Много държат на традициите си, аз знам, че имат много специално отношение към външния вид, издигната в култ, не само коса, кожа, тяло, абсолютно всичко. Те са вманиачени на тема външен вид. Корейците наистина са вманиачени. Там от най-ранна възраст идеала за красота. Права коса, гладка коса, бяла кожа. Затова много неща, например, от козметиката, корейската козметика, декоративната козметика, при нас в Европа са неприложими, точно заради тяхния цвят на кожа. Добре, разказвай за други билки, които помагат за проблеми с косата или за поддържане на здрав, красив вид на косата. Да, бих могла да ти разкажа и за японската камелия, която също е така често влагана и много обичана билка. Японската камелия, тя някога гейшите са били просто пристрастени към тази японска камелия и през нощта са държали гребените потопени в маслото от японска камелия и сутрин са сресвали косите си. Тя още взето има отношение към гладкота. Гейшите си правили прическа в месеца веднъж, така че са сресвали веднъж косите си сигурно в месеца, но нищо добре. Но преди това гребене е бил потопен в японска камелия. На самураите също така тези, нали знаеш, тези гладките им опашки. Лъскави винаги, наистина на японките са много лъскави такива косите. Да, точно на това така се дължи, така ли, на това масло? На маслото от японска камелия. Друга билка, за която сега ми хрумва да ти разкажа, която е много интересна историята и чак така невероятно звучи, дали е така само книгата Донга и Богам може би записана. Да. Много интересна има една билка, която се казва Корен от Фоти. И за нея легендата гласи, че някога, преди много години, един стар и много така изморен и отруден човечец, болен, решил да не бъде в тежест на неговото семейство, със силно побеляла коса, така много побеляла коса, решил да не бъде повече в тежест на семейството му и решил да се оттегли някъде в горите, да се дочака края, просто е така да не тежи на семейството си. През това време той се храни с всякакви дарове на природата, с плодовете на една дива лоза, с какви ли не неща. Каква била изненадата на неговото семейство, когато той се върнал след известно време с чисто черна коса, в цветущо здраве, твърди се, че бил билкар и изживял 256 години, та той се хранил с корените на това растение, което се нарича Корен от Фоти и в последствие било кръстено на него господин Хес черната коса. Така го наричали. Да, дали е така. Този Корен от Фоти, той също той е така дава много... здравина на косата. Той дава здравина и предотвратява побеляването. Има отношение към пигмента на косата. Това е много ще... Да. Но изключителен Корен от Фоти е една от най-ценените корейски билки, така че... Но знам, че има една билка, която и при нас е популярна, Блате Наир, която и в тази книга присъства. Присъства в тази книга. У нас също се среща Блатния Ир, но тук, доколкото знам, е забранена за събиране, защото се среща изключително рядко. Блатния Аир, той се бори срещу косопада и също така за него се смята, че изключително много стимулира растежа. Той се приема също така и вътрешно като лек за много болести, така твърдят. Така, както и червения женшен, забравих да ти кажа, че той някога е бил като универсалното лекарство, бил е лек за всички болести. Това е било наистина червения женшен. Може би е в топ 3, да речем, на любимите корейски билки. Ами добре, Блатния Аир за какво? Блатния Аир най-вече той има отношение към стимулирането на растежа на косата и към косопада. Повечето корейски билки, които се влагат, са силно насочени към косопада. Това е една... Така се подбират. Те все пак в голяма част от козметиката се използват над 40 билки, които извлеците от тях е много важно да се каже. Извлеците им, които се отглеждат на остров Кванджу в Корея, който е един от се слави като един от островите с най-чистата природа. Те се отглеждат в собствени екоферми,
Самият този остров Куанджо, той е доста богат на всякаква, на най-разнообразна флора. Там виреят едни от най-редките растения. Събират се по специален начин, приготвят се по специален начин. Процесът на ферментация там е много важен. Не просто билката, която да се събере някъде и да се вложи. Има процес на ферментация, за някой са около 72 часа. Например, червения женшен, той променя цвета си, в зависимост от това как е ферментирал и как е обработен. Може да бъде бял, може да бъде и червен, всъщност корена е един и същ. Много интересно за и останаха гъбки, едни гъби, за които не ми казваш нищо. Ние сме, ние ги познаваме от кухнята всъщност. Гъбата рейши. Гъбата рейши. Да, гъбата рейши също е много ценена. Гъбата рейши някога е била толкова, понеже е много трудна за култивиране гъба, толкова е трудно нейното отглеждане, толкова е трудно да се култивира, че някога е била достъпна единствено за елита, за най-високопоставените лица, просто смъртните не са могли да... Може да дали нея не наричаха императорската гъба, но имаше и тя от този клас, наистина, точно да, заради това, че достъп до нея имат само... Да, само високопоставени лица, изобщо просто смъртните не са имали достъп до гъбата рейши. Тя също така се приема и вътрешно, има доста рецепти, свързани с нея. Много интересно изглежда. Гъба на дълголетието също се нарича. Тя също подхранва, също подпомага растежа и се бори също доста така наболели проблеми, свързани с косата и скалпа. Ами, хубаво е да се доверяваме на природата. Аз винаги съм смятала, че най-добрият начин да се грижим за себе си, независимо дали за външния си вид, красотата или здравето да. си, най-добрите начини ни ги дава природата. Наистина, така е, да. Ти казваш, че и нещата се отглеждат всички тези растения, за които говориш в еко, биоплантации, ферми. А за да бъдат пък съхранени, слагат ли се някакви сулфати, някакви неща, които... Да, разбирам те... Сулфатите са нещо, което може да бъде... По-скоро пенители, всъщност. Те са едни пенители, са толкова... да. Много хора, като чуят сулфати, им се изправят косите и казват, ало, не е сулфати в никакъв случай. Сулфатите са едни такива пенители, те са едни измивни агенти, които те нито могат да те убият, нито могат да ти причинят нещо лошо, за разлика от много други вредни козметични съставки. Те не могат да ти причинят нещо лошо. Могат, например, ако имаш по-раздразнителен скалп или си предразположена към някаква алергия, могат да ти причинят някакво раздразнение. Така, отхвърли се това отдавна, че са токсични, не са... Сулфатите, не, в никакъв случай не са токсични. Не са токсични. Но всеки може да си избере, например, дали да използва безсулфатен или сулфатен шампуан. Това вече е въпрос на личен избор. Аз съм открила за себе си, че е хубаво да ги редувам и смятам, че това е... Бих препоръчала това на всички зрителки, които в момента гледат, сулфатни и безсулфатни, но при сулфатните все пак има някои коси, които... Да, безсулфатните шампуани са много по-щадящи. Те са много по-щадящи скалпа. Например, нашите боядисаните коси, безсулфатният шампуан е страхотно решение, но ако ти, да речем, често използваш лак за коса, стилизираш косата си по някакъв начин, не винаги безсулфатният шампуан е в състояние точно така да почисти скалпа. Аз, например, когато съм била с някаква прическа, която има повече лак на косата, ами измивам косата си с безсулфатен шампуан, но не мога да я усетя така чиста. Докато когато сложа сулфатен, вече наистина усещам скалпа си подсушен, така много добре измит по-скоро. Почистен. Добре, някакви препоръки само за разбрах за сулфатен и безсулфатен шампуан. Маски, колко често да ползваме, балсам или да предпочитаме маски за коса, някакъв съвет ще дадеш ли? Какъв съвет бих могла да дам? Много е важно да се ръководим спрямо нуждите на нашата коса. Това е моя съвет. Всеки да избира продуктите си, въобще всеки да избира козметиката, която използва спрямо нуждите на своята коса към момента. Косата се променя, знаеш, с възрастта, с хормоните, с промяната на хормоните. Косата се променя, настъпват разни промени, така че ние винаги трябва да се водим към нуждите на косата към момента. Може да използваме маски, корейските балсами не са просто балсами, те се водят тритмент, те са и грижа, нещо много по-концентрирано към съставки. Така че да се водим наистина от нуждите на нашата коса в момента и да четем малко повече, защото смятам, че с повече информация и когато сме повече информирани, откриваме страхотни неща за себе. Благодаря ти, Галя. И аз благодаря ти. Продължаваме на мен също. Продължаваме веднага след рекламата. Колеги, къде изчезнахте? You see the smoke start to arise where they play.